Нов размер на данъка за автомобилите в Шумен приеха днес общинските съветници на свое заседание. Налогът е разделен на три категории, като вече ще се взима под внимание и екологичната категория на возилото. След разискване ставките бяха намалени, но към тях вече има и нов компонент – екологичност на автомобила. Общината, която се събира от този целеви данък върху пътно превозно средство, са достигнати разходни политики. Какво искам да кажа? Достигнати са разходи в детски години за храна на децата. Разходи, които са свързани с това, са разходи, които се покриват от страна на общината. Според разчетите, за колите до 55 кВт включително ще се плаща по 50 стотинки за киловат. Автомобилите между 55 и 74 кВт ще се облагат с 65 стотинки за киловат. За масовата група на коли от 74 кВт до 110 кВт включително ще се плаща 1,35 лв. В тази графа е и автомобилът на Стамен Методиев. Мощността на неговата дизелова кола е 131 коня, а годината на производство 2004. До сега е плащал 140 лева. Новият му налог ще е по-висок с около 8 лева. Колата е необходимост, така че колкото и да ги вдигат, пак ще плащаме, но проблема е, че не трябва да е така. Вижте пътищата. Искам да се променят пътищата, да караме нормално, защото пък лоши пътища, чупят се колите, пари за ремонти и така нататък. Остава изискването според закона. Леките и лекотоварните автомобили с технически допустима максимална маса не повече от 3 тона и половина да са в една категория. Годишният данък на тези автомобили се състои от два компонента – имуществен и екологичен. Оказва се, че заради тях ще трябва да се предекларират автомобили. В община Шумен на предеклариране ще подлежат 2032 превозни средства.